Урокът днес е степенуване на рационални числа. В този урок няма толкова да вземеме нещо ново, колкото да припомним нещо важно, което вече сме го говорили, но някои от вас може да са го пропуснали, така че не е лошо да внимавате. Така, какво значи степенуване на рационални числа? В случая се има предвид разликата между това да повдигнем едно положително число на степен, примерно 5 на степен 3, минус 5 на степен 3, само че ето така, минус 5 на степен 2 и 5 на 2. Сега ще видим каква е разликата, дали числото е положително или отрицателно, което повдигаме на степен. И също така, какво е значението на това, каква е степента? Дали е четна или нечетна? 5 на трета е 5 по 5 по 5. Това е равно на 125. Това го знам на изус, вече толкова пъти сме смятали такива примери. 5 по 5 е 25 и 25 по 5 е 125. Колко е минус 5 на трета? Минус 5 на трета е равно на минус 5 по минус 5 по минус 5. Всеки два минуса стават на плюс. Но имаме трети, който не става на плюс. Значи си остава минус 5 по 5 по 5. Сега този минус си остава отпред и ние си смятаме другото, че е 125. Е равно на 125 с минус отпред. За да го напишем по-ясно, минус 125. Така, да видим колко е минус 5 на квадрат. Първо да видим колко е 5 на квадрат. 5 на квадрат е 5 по 5 е равно на 25. А 5 на квадрат, минус 5 на квадрат, или минус 5 на 2, е равно на минус 5 по минус 5. Слагаме си скобки. Тия два минуса се унищожават и то е равно на 5 по 5 е равно на 25. Какво се вижда тук? Какво се вижда тук? Вижда се, че когато отрицателно число е повдигнато на трета степен, резултатът е отрицателно число, но когато отрицателно число е повдигнато на втора степен, резултатът е положително число. Или когато повдигаме отрицателно число на степен, която е четна, тогава резултатът е положително число. Когато повдигаме отрицателно число на степен, която е нечетна, тогава резултатът е отрицателно число. И отдолу ще си го запишем. Когато повдигаме отрицателно число на четна степен, резултатът е положително число. Пишеме второ изречение. Когато повдигаме отрицателно число на нечетна степен, резултатът е отрицателно число. И още няколко примерчета да направим.
се слага малки степени, за да е по-лесно смятането. Примерно 3 на 3 е равно на 27. Минус 3 на 3 е равно на минус 27. Минус 4, не, пак минус 3 ще бъде. Минус 3 цялото на 2 е равно на 9. Минус 3 на 4. Колко ли е минус 3 на 4? Минус 3 на 4 е равно на... Знаем, че трябва да е положително число от тук горе. И няма нужда да си го пишеме така. Направо отпадат минусите и пишеме 3 по 3 по 3 по 3. Това е равно на 9. Това е равно на 9. Значи резултатът е 9 по 9 е равно на 81. Не е толкова трудно. Ако има отрицателно число повдигнато на четна степен, четни са числата 2, 4, 6, 8, 9, 10. Ако има число повдигнато на четна степен, тогава е то, ако отрицателно число повдигне на четна степен, резултатът е положителен. Ако отрицателно число повдигнаме на нечетна степен, резултатът е отрицателен. А при положителните числа, каквато и, на каквато и степен да ги повдигнем, те са си положителни числа. Общо взето това е урока. Сега да видим задачи, които да смятате. Задачи. Задачите са: задача първа на страница 179. Задача втора на същата страница. И задача седма на страница 179, като тия двете са под черта, а тази е над черта. С много примири е седма, но не е трудна.